Здравейте, здрасти. Иван, Виктор съм аз. Добре ли пък за ръчуваното дете, специално те да дадеш автограф? Да, може ли само на файлката? На моите? Мерси. Вълнувате ли се? Да. Това на мен ми е вълнуващ, толкова важен мач. Супер! Много ме си. Какво нещо имаш? Не е спал 3 дена. Гледайте само спечелите утре. Аз точно това ви мисля да ви питам. Като спечелихте, какво усетихте? Страхотно се емоция. Страхотно. Да, защото примерно да пътувате просто за матч е супер, а едно за пътуване с отбора, да. Невероятно се ще. Много готин. Едно така да се чувстваме утре и след матча, да, много важно. Давай.